Здравейте, с новините по света и у нас. Оправдаха се очакванията за студено време. Само за няколко часа температурите в страната паднаха с над 15 градуса. Очаква се още по-голямо понижение, както и снеговалежи. Има риски от поледици. В 6 области в Североизточна България е определен жълт код за потенциално опасно време за сняг и силен вятър. От Агенция Пътна инфраструктура предупреждават шофьорите да тръгват с автомобили, подготвени за зимни условия и да карат внимателно. Заради снеговалежа и почистването на автомагистрала Тракия се образува колона от автомобили в района на Вакарел, посока Пловдив. В момента движението по магистралата е безпроблемно. Над 180 почистващи машини са извършили обработки със смеси срещу заледяване в София тази нощ. Направена обработка на Южната дъга на околовръстен път. На Витоша е направено опесъчаване на пътищата Драгалевци Алеко и Бояна Златните мостове. В момента градският транспорт се движи навсякъде по обичайните си маршрути. Сковаващ студ е обхванал и други части на Европа, а причината е атмосферен фронт от Сибир и Скандинавския полуостров. Рекордно ниски температури измериха в Великобритания, където вчера градусите паднаха до минус 23. Това беше и най-студения ден на острова от четвърт век насам. Обилни снеговалежи имаше в Германия и Словакия, на места е прекъснато и електричеството. Във Франция и Нидерландия замръзнаха реки и езера, на места са затворени основни пътни артерии. 1070 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 11816 теста. Положителните проби са 9% от всички изследвани през последното денонощие. В болница са настанени 3297 пациенти с COVID, от тях 293 са в интензивни отделения. Излекуваните са 471, 34 души са починали. 4960 са вакцинираните през последното денонощие, така общият брой на поставените дози вече е 71123. А днес у нас трябва да пристигнат 31200 дози от ваксината на AstraZeneca. Според директора на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов, до края на месеца се очакват общо 260000 дози от препарата и около 100000 дози от тези на Pfizer, BioNTech и на Moderna. Унгария планира да въведе вакцинационен паспорт за хората, имунизирани срещу COVID-19. Паспорт ще получават и тези, които докажат, че са преболедували вируса и имат антитела. Ако това стане факт, Унгария ще е първата държава от Европейския съюз, въвела вакцинационен паспорт. А какви ще бъдат предимствата от притежаването му, предстои да стане ясно. Будапеща съобщава, че вакцинираните в страната вече са почти 500 000 души. Премиерът Виктор Орбан договори доставки и на руската ваксина Спутник V и на китайската разработка Синофарм. Китай и други азиатски държави посрещнаха годината на металния вол. Този път тържествата за китайската нова година бяха по-скромни, но въпреки това в Пекин беше подготвено ефектно шоу. За китайците лунната нова година е най-важният и почитан празник, а хората обикновено я посрещат в тесен семейен кръг. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за влошената зимна обстановка, какво ни очаква, ще разберете сега от Павлета Терзийска. Здравейте! Много по-студено и отново ветровито време в страната днес. В сила е предупреждение от първа степен жълт код за умерен до силен северозападен вятър с пориви и до 90 км в час. Тази сутрин температурите са отрицателни, предимно между минус 8 и минус 3 градуса. Очакванията са в близките часове и в източните райони валежите да спрат и облачността да намалее. И времето над страната до края на деня ще е предимно слънчево. Максималните температури ще са между минус 2 и плюс 3 градуса. До обяд снеговалежите и в планините бързо ще спрат, ще духа обаче силен и бурен северозападен вятър.
през почивните дни и в началото на следващата седмица ще остане студено. След временно спиране, утре вечерта в Югозападна България отново ще завали сняг, а в неделя ще превали и в останалата част от страната. В Южна България ще се образува тънка снежна покривка. Във вторник ще нахуе още студен въздух. Сутринта в котловините на Западна България ще е минус 16, минус 18 градуса. Дневните температури в цялата страна също ще са под нулата. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.